решихме, че едно отрицателно готи дойче по време да бъде ремонтирано. Средствата бяха събрани на благотворителния коледен бал, ежегодния благотворителен коледен бал на Ротари. И тук е момента да благодаря на цялата общественост, на бизнеса на Гоце Делчев, на община Гоце Делчев, проект е съвместно, тяхно изпълнението, средствата са наши. На всички, които всяка година подкрепят идеите на Ротари, защото без средства реално няма как, какво да направим. Мога да кажа, че това, което сме направили, за някой може да изглежда малко. Ротари и всички членове на клуба са в готовност с каквото може някой, ако има друга идея, ние да я подкрепим. Но Ротари това успя. Събраните средства от благотворителния бал бяха 12 500 лева. До този момент сме похарчили около 10 500 лева, като се има предвид, че ще трябва да се поддържа озеленяване, ще трябва да се лакират плочите. Т.е. останалите средства от бала също ще влязат в потреба към кръговото. До сега Ротари, аз съм петия пореден президент, преди това Ротари има дарение на родилно отделение на перфузор помпи, след което има екопътека на пътя Гоце Делчев Делчев. Има новогодишна украса. Първи юни, то нали, вече е традиция за клуба. Аз изброявам проектите, които са с средствата от благотворителния... Детската площадка, разбира се, която открихме миналата година. И това е петия пореден изпълнен проект от сумите събрани от благотворителните балове на Ротари. Мненията, както винаги, са различни. Да, много хора поздравяват. Разбира се, че има и такива, които критикуват. Край на краищата, както казах, ако някой има възможността, има желанието и идеята да направи нещо по-хубаво за Гоце Делчев, пак казвам, Ротари клуб целият е на разположение. Аз съм Ротари клуб, не се дърна. Браво! Браво! Както си спомняме, в началото това кръгово не беше доста неугледно, но по решение на Ротари клуба и община Гоце Делчев направихме едно естетическо развитие на това кръгово, като подчертахме основно кръглата форма, която е една от най-хубавите форми и най-хубава и чистата функция в пространството. Концентрирахме няколко зелени кръга с цветя. Част от кръга е изпълнен от местен камък Павета, който е един от символите на град Гоце Делчев. Така че сега вече имаме едно естетическо пространство, което трябва в бъдеще да го развиваме в целия град. Направихме просто една малка стъпка от дългия и труден път за създаване на хармонична градска среда в град Гоце Делчев.